Здравейте, хора! Аз съм Надя и наистина съжалявам, че от дълго време не успях да снимам. От близо седмица просто се опитам да съчетая много неща на едно място и е по-трудно. Но днес реших да направя отново един DIY проект, който всъщност ми е един от най-любимите, а именно да си направим свои собствени корици на тетрадки. Като тази е напълно принтирана от един сайт, ще се опитам да сложа линк долу в описанието. Най-обикновено отзад реших да я остава така, за да е по-интересна. Но ето така отпред с Мики и Мини Маус и е супер сладко. Но няма да ви показвам точно този тип, защото това е просто една принтирана рисунка и то е залепено по не много добър начин. Второто е този път на учебник. Учебника ми по математика. Не ми хареса как изгледа отпред и реших да му правя по този начин от понеделник до неделя. Много сладко, но се получи подобно на ето тази тук. Сега реших да направя малко по-различна и наистина доста интересна тетрадка. За целта материалите, които ще ни трябват са. Ето такъв нейлон, най-обикновен, може от пликчета, от всичко. Естествено, аз вече го накъсах, защото така трябва да бъде. Една обикновена тетрадка. Няма значение какъв формат е, просто реших една тук малка, но има всякакви видове. Един обикновен А4 лист, линийка, ножица, лепило, един химикал или молив, в зависимост който с каквото разполага, за самото очертаване на тетрадката. И разбира се, не трябва да забравяме някакви цветни пособия, в случая аз използвам маркери, като най-удобно ни е с тях, но вие може да използвате бои, фломастри и всеки каквото си пожелавате. Аз отново реших само корицата отпред да я направя, защото смятам, че е по-ефектно, отколкото обичайните тетрадки срещани на всяко. Сега ще започнем като очертаем цялата форма на тетрадка с положение на нашия химикал или молив. Ето така. За това всъщност ще ни бъде и самата корица на тетрадката. Така. След това с ножицата съответно изрязваме, както и се предполага. Ето. Мисля, че се вижда на камерата, надявам се. Аз ще даже да го направя с обли краища. Може в краища да ги направите по ваш избор, каквито вие харесвате. Може да си ги оставите в оригиналната форма с ъгълчета, може да си направите обли, всеки каквото му харесва. След като сте изрязали, съответно вече от едната страна на листа намазвате с лепилото и трябва да залепите съответно на тетрадката. Ето така. Много лесно и бързо се получават и наистина има страхотен резултат, защото само вие всъщност ще имате по-хубава тетрадка, колкото останалите и наистина ще бъде жестоко. Сега спирам да плямпам глупости и предпочитам повече да ви показвам. След като смятате, че сте намазали достатъчно добре с лепилото, съответно нанасяте върху тетрадката и притискате да се залепи хубаво. Ето така. Ако ви стърчи, както на мен леко ми стърчи, просто може да си доизрежете с ножичката. Така. Оп. И така. Следващото нещо са фломастрите. Избирате си един или повече цветове. В случая аз искам да избера един-два цвета само. И започвате хаотично драскане върху самият лист. По всевъзможен начин, както вие си харесате. Разни чертички, ако искате да сте по-предвидими, може някакви точки, кръгчета. Аз пресених да ги направя с чертички, защото на мен ми изглежда по-ефектно по този начин. Но всеки според вкуса си. Ето така реших. Най-хаотично. И мисля, че толкова стига. След това следва стъпката, в която ще опитаме да направим тетрадката като подобие на кристал, т.е. за да заблести и то е доста ефектно. Като взимам малко парче от това,
взимаме лепилото, зависимо дали сухо или течно, каквото ви изберете, което ви е по-удобно. На мен също няма голямо значение, просто хващам някакво. И нанасяте ето така. Като цялото трябва да се облепи по този начин. Цветно. Ето тук ще го залепя още веднъж, отгоре. И така цялото трябва да се намачка до получаване на цялостен кристал. След като вече сте намачкали и сложили по този начин върху тетрадката, разбира се, тя не изглежда кой знае колко добре и много лесно би се скъсала по този начин. Затова на помощ ни идва едно джобче, което аз лично вече направих наполовина, което ще залепим по ето този начин отгоре. Сега, разбира се, това ще го залепим с помощта на Тиксо по най-обикновен и прост начин. Като първо сложим ето по този начин отгоре. Тъй го откосаме. Така. По ето този начин отгоре. И останалите, естествено, където не е окей. Просто го изрежем, но ще оставим ето така малка част. Надявам се да виждате. Където всъщност ще залепим от вътрешна страна тиксто. Ето така изрязвате. И ето тук по краищата. Даже може да докъсате и с ръка. Готово. Ето така. Сега както сме го наложили отгоре, просто минаваме и сгъваме ето така от вътрешната страна с помощта на тиксто залеп. И вуаля! Вашата тетрадка е напълно готова. Надявам се да виждате. Ето така. Отново ви казах, отзад решит гостта. На всичкото отгоре интересно е, че този фон се вписва идеално с този. Ето този маркер. Получи се според мен много добре и много ефектно като тетрадка. Тук се може етикет да си залепите. И така. И това беше моят DIY проект за сега. Не забравяйте, ако ви е харесал, дайте палче нагоре. И се абонирайте за канала ми, за да следвате първи новите ми видеа. Също така, ако искате да правя и друг тип видеа, освен DIY проекти, пишете долу в коментарите. Save me, save me.